И още една новина от Държавното обвинение. Прокуратурата поиска европейска заповед за арест на Стоян Мавродиев. Бившият изпълнителен директор на Българската банка за развитие е един от обвиняемите по разследване за отпуснат от банката кредит в размер на 148,5 милиона лева. Мавродиев е привлечен към наказателна отговорност за длъжностно присвояване в особено големи размери. В края на август той беше обявен за общо държавно издирване, след като не е бил открит на домашния си адрес. Предстои да се насрочи заседание по отправеното искане от Софийската градска прокуратура.